Талантливата изпълнителка Елица бе част от мащабния фестивал «Балканска магия» във Велинград. Новото попълнение в каталога на Диапазон Рекордс пя за всички посетители на стадион Чепенец на 20 юли, като представи микс от най-добрите си песни. Красавицата вдигна цялата публика на крака и нажежи атмосферата в спа столицата на България. За подарък на почитателите си тя изпълни най-новия си проект «След тебе», който е в дует с Андре Миске, и съвсем скоро направи премиерата си в ефира на Фентиви. След положителните отзиви на жителите и гостите на града, Елица също се изказа ласкаво за велинградската публика, като обеща, че това няма да е последната и среща с феновете.